От втората българска столица Велики Преслав ви приветствам с добре дошли в кухнята на Звезде, в която днес ще готви на открито в величествената столица, която за съжаление не съществува много дълго като столица, само 80 години. А в момента зад мен виждате останките от някогашния град. Те се намират непосредствено южно от съвременния град Велики Преслав. Тази близост се оказва неблагоприятна за някогашната столица, която, както изглежда, е била сравнително добре запазена след завладяването и от турците. В продължение на няколко столетия нейната територия е била прекопавана на длъж и на шир, за да се търсят скъпоценни предмети. Още по-пагубно се оказало повсеместното разрушаване на полузапазените сгради, от зидовете на които бил извличан строителен материал за изграждане на къщите на полутурското градче, а не малко материал бил отнасен дори в Шумен. Ние също се стремим да запазим българската национална кухня непокътната и такава каквато е била през вековете. И за това сега е време да започваме да готвим. А какво ще разберем след секунди? А сега до мен е една дама с над 40 годишен професионален стаж в кухнята на Шумен и Преслав. Леля Маринка Йорданова. От нея ще научим много за местните традиции и съм убеден, че има какво да ни каже. Сега какво ще ни гощаваш? Ще направим и на кюфтяна яхния. Само как звучи? Да. Кюфтяна. Кюфтяна, Да. точно това. Ако с баклаша е баклияна. Разбира се. А в случая Сега, кюфтяна. трябва ни кайма. Най-вероятно, тъй като кюфтетата с месо. Да. Ориз слагаме. Чубричка, може да помагаш. Да, аз така съм подредил, че съм се престарал и всичко нали доста е чубричка? далеч. То е чубричката, вашата. Да. От Балкана ли я взимате ли я сеете в градината? В градината. Тази градинска ли е? Градинска. Та Добре. той кимион. Да, кимион. Той не е домашен. Този не. Аз не съм донесла и... А ти имаш и домашен кимион? Да. Много. Той кога се сее? Той от много години вече сята, сега лятото Сам изкарва си и черпипер. Друго, тя сол ще има. Да, има си сол. Сега ще трябва да я умесиме. Да умесим. С ръката. И само с ръката може. С ръчичка. Тя е измита. Няма с кухненски робот да месим. Да. Кюфтяна яхния. Аз пък да нарежа Лука. Като гледам какво Лука, правиш да. и си говорим за нещата от живота и най-вече от кухнята. Лука го ми е на тънки филейки. Такива колелца или на... Иначе. На половинка, И после? на филейки. Така или така? Иначе. Иначе. Така. Режим иначе лука. Да. Нали така? Да, точно така. Водичката... Искаш ли? Да. Както иначе, как ще станат кюфтетата за кюфтяната яхния? Какво те накара да ни покажеш точно тази рецепта? Тя за нашия край е много използвана в кухнята. Да, домашно, засищащо ястие. Да, с българина. Кюфтетата без лук не ги признава. Не. Да се върнем малко по-назад в годините. Какво те накара да станеш готвач професионален? Изхранил хиляди деца. Не да знам. Живота влечало ме и не да знам. Примерно, като си била малка, не си мечтала да бъдеш готвачка. Аз къде да сложа тази... В тенджерата. Аз ще те пусна направо. Да, и слагаме. Масата ще налееме. С маса или с олио ще... С олио. Олио. Аз направо ще го налея. Я казвай колко, само виж, моля. Всичкото, почти всичкото. Една кафена чашка. Да. 50-60 мл. Ще сложа. И като се затопли да запържим лука, така ли? Да, и морковките, и пипера. На чушката казвате пипер. Пипер, да. Нали? Та да се върнем на моя интересен въпрос, поне за мен. Какво те накара да станеш готвач преди много години? Тогава, де да знам, млада съм била. Мъжа ми работеше в МТС, тогава беше. Какво ще означава това? В Преслав от Драгов. МТС какво е съкръщение на какво?
Машини. Какви машини? Сега е за трактори, такова беше. Трактори. Работят те селско стопанство. И тогава стол се откри и аз пожелах да стана най-напред почна като работничка. В стола? В стола, да. И след това вече на курс се явих, на изпит направо. Те не събираха, на изпит се явих. И какво яще те накараха на изпита да направиш, за да вземеш диплома? Тегли се лищенци, И ти какво оцели? мусака. Мусака, дроб, пържен и завърших тогава за помощник се явих. Другата жена, дето беше по-възрастната от мене, тя се явяваше за майстор, обаче на мене дадаха като по-млада, предпочитаха майстор стана. Какви гозби правехте в стола по това време? Супи, яхни, боб, плеща, кюфтета яхния, пържени, пилешка яхния, ориз, мекици, бухти. Закуски имаше на учениците винаги. Това е сега. Много опит и много знания. Аз Да. слагам вече цялото количество кромитлук, нали така? Да, цялото. Поне 5-6 Малко водичка. глави. То задължително. тази водичка можем да сложим. Ами да. Тя е дет. Да, слагай. Така. А така ще бъркам, че е да. по-лесно. Да не е с масло, да има голяма запръшка. За да щадим стомаха, нали? Да се задушава. Да. Сега вече. Аз ще усиля. Да. Температурата ще я повиша. И довършвам нарязването на пипера, както казахме, на малки парченца, предполагам. Или не на малки. Кажи, какво те смущава? Може би нищо. Капак. Нищо. Един капак, Сега... който винаги трябва да има на всяка тенджера. Какво? Къде ще слагаме кифтенцата? Ами ако искаш, можем да започнем на тази твоята дъсчица. Аз сега ще нарежа добре, тук пипера. може. И ще добавя и моята работна площ към твоята, за да оформиш кюфтенцата. Я ни покажи сега. Само ги правиш от топки. Да, след това вече в брашно. Когато заври водичката, хубаво да поври и тогава слагаме вече кюфтетата. Добре, малки кюфтенца. Да. Колкото може би Да. пинг-понг за тенисна маса. Направи ми впечатление, че не сложи яйце в каймата. Когато е ние, не слагаме яйце. Не. Не. Виж, аз винаги пък слагам. Никогаш не е. Ето колко съм бъркал. Даже и кюфтета по-ориенталски, които ги правехме, и на тях не се слагаш. На яхнията като. Да, пак те други, те с по-малко лук са и по-надребно се реже лука. Кюфтета по-ориенталски, дето са. Да. И тогава, нали, тогава се знаеш ли, нали, като правиш кюфтета мариновани или кюфтета с доматен сос, за тях си има една поправка. Кюфтета с доматен сос, тя си чесън се слагаш на тях. Пак се месиш каймата, както се меси другата, обаче на доматения сос, само с доматен дърфинови листенца. Пущаш ли, че е пипер, това е. Разнообразие. Бял сос пак като е. Колко много ястие с едно кюфте. Да. Много. Десетки са рецептите. Много. Да оплакнем ръцете, после ще ги подсушим с салфетка. Да видим сега какво се случва в тенджерата. Тук омекнаха вече. Да. Сега. Нарязания кромитлук. Сега ще сложим. Червен пипер и нямаме. Нямаме. Ей, сега ще взема 2 чайни лъжички да сега сложим ще сложим брашенце. Не е проблем, че в горещата смес се слага, няма да се притесняваме за бучици. От брашното се слага в горещо. Не, щом има масло, няма опасност да стане на бучки. Аз да сложа и червената чушка или пипер, както каза. След малко ще поръсим с червения смлян пипер. Блак пипер. Да. Нали? Две чайни лъжички.